Слави и слава да бъдем ти и благодарим ти, че ни позволяваш да събираме Твоето свято име и явяваме, че където и да сме събрани в Твоето име ти ще бъдеш винаги и за всякъде с нас и при нас. И затова те молим първо да ни простиш всичко, каквото се грешихме, и думи, и мисли, и дела, съзнателно и несъзнателно, волно и неволно, от както се помним до днес. Молим те да ни ръководиш, събрали сме се, Господи, в Твоето име, да прославим името ти, да се учим на Твоето учение, на Твоето слово. Господи, помогни ни това, което четеме, да го запечатваме, да се запечатва в сърцата ни, защото знаем, че в думите ти има дух и живот. Молим те също така да ни помилваш, да ни изцелиш, да изцелиш и телата ни, и душите ни. И те молим и за тия, които са тежко болни. Молим те за мъдрящите, Господи. Молим те, Господи, за Маргаритка и Цария, молим ти и сестра Маргаритка от Плевен и Цария помилвая, молим ти за Мария от Русе и Цария съвършени, Господи, усъмния, слава да бъдем нито ти, молим ти за силния откъмати и Цария, Господи, помилвая и за други наши сестри и братя, които са на потиснени, които са тежко болни, пионистите са нападнати от нечестиви духове. Господи, молим те и за нашите родственици, предъчи и към тебе си всички наши родини, да се познаят, да намерят спасение на душите ти, защото е страшно човек да чути за този свят без Бога. Господи, пази ни от изкушението, от съблазните, от хитростите на Сатана. Пази ни и от зли човеци, пази ни от магиотници, от шамани, от сатаници, които воюват против църквата, които вършат мръсоти. Ето, изпратили са някаква мръсотия пред върхола, пред вратата на твоя брат. Ние те молим да защитиш това семейство. А това, което са наричали магиотниците, да се върне на главите им, както е записано в Божието Слово. Там в Твоето Слово пише, който яма копае, ще падне в нея, и който полага примка, ще падне примката. Така че тия, които вършат това срещу християните, да си паднат в примките и в капаните, които залагат за християните. Молим те, за да ги докарат до покаяние. И ако между нас идват такива, мамри ги, доведи ги до покаяние, да бъдат развързани, освободени, за да не погинат и да не горят в вечния ад. Слава да бъде името ти, молим ти, Господи, и нашето четене, нашите молитви, нашето стоене пред тебе, да бъде от сърце и от душа, не само формално, за да изпълняваме формално нещо пред Тебе, което не бъде има стойност. Благодарим Ти за Ти откровения, Господи, които даваш на някои брати и сестри за състоянието на църквите и целица, както трябва. Помогни ни да изправим живота си. Помогни ни, Господи, опази домовете на християните. Молим Ти сега за мир в Израел, за мир в Украина. Господи, молим Ти, помогни на евреите да погледнат на Тебе, Господи, когато проводоха и знаем, че от Тебе ще дойде мир и спасение за цели народ. Молим Ти също така и за украинците, и за руснаците, да се обърнат към Тебе, да викат към Тебе, защото знам, уверен съм, не хората Ти и хората да Ти избиват едни други и Ти го казваш. Съвете замислят суетни неща, мислят за войни, а вие редейте тъй, а казвайте мир на Твоя народ, мир на Твоя град. Господи, мир на София, мир на Израел, мир на Украина, слава да бъде името Ти, в Твоите ръце се усвоят.
заставяме и те молиме, опази града ни от катастрофално земетресение. Опази България от природни бедствия, от катастрофални земетресения и от война. Господи, слава да бъде небето ти. Мир и радост да има в душите ни. Слава, чест и поклон на името ти, свята Тройце. Един Бог в три лица. Амин. 484. Който с вяра погледне към кръста Христов. Та гледаме на кръста Христов. Който с вяра погледне към кръста Христов, ще намери покой в пълнота. Грешни чевиш Исус, как за теб от любов, на Голгофския кръст пострада. Виж, виж, грешни виж, ето раните там, ето изворот кръв, о, пречудна е тази любов. Не Погледни на Христа, вечната светлина, свобода на живот дава Той. Виж, виж, грешни виж, ето раните там, ето и зворот кръв, о, чудна е тази любов. О, изкупите от греха и смърта, за живота си сам заплати. Де е смърта сутробно, то жило сега, Силиятски Христос победи. Виж, виж, грешни виж, ето раните там, ето изор от кръв, о, пречудна е тази любов. О, защо не сповярвай кръвта му, измива от грях, ти ще станеш блажен навсегда. Виж, виж, грешни виж, ето раните там, ето и зорот кръв, Той три. Това сторих за тебе. Живота си за тебе аз с любов отдавам, твоя спас, да те спася от смърти грях, после Oh, man.
52. Радвайте се, братя! Радвайте се, братя! Hey.
магиотниците, които в ОПП се събраха книгите си, магиотническите и ги изгориха. А път те сирове на правосвещеника се опитаха да освободят един обладан, но той демона беса в него скочи срещу тях и те наранени да съвлечени избягаха. Те заповядваха и казваха в името на Исус, когато Павел проповядва и заповядва за пустещая човек, към беса отговори, Исус зна и Павел познава, вие кои сте, и така това стана известно в Ефес. Много хора се обърнаха и се покаяха, оплашиха се, магиотци, докараха книгите и изгориха ръката на апостолите. И много хора се обърнаха и се покаяха, та и мощно растеше, че увеличаваше Словото Господне. И така продължаваме от втората част. А когато се свърши това, Павел се тури на ум, като прави на Македония и Ахая да ида в Йерусалим и каза, след като бъда там, трябва да видя и Рим. И прати в Македония двама от ония, които му служиха, Тимотей Ерестаста, Ераста. А сам остана малко време в Асия. По това време видях голям смут за пътя Господен. Някой си златар на име Димитър, който правеше сребърни храмчета на Артемида и доставаше на заличите немалко печалба, като събра тях, па и други работници на такива неща, каза, другари, знаете, че от тая работа зависи нашия добър поминък. А пък виждате и чувате, че не само в Ефес, но почти в цяла Асия, тоя Павел обети и обърна доста народ, думайки, че не са богове тия, които се правят с ръце човешки. Тъй, че има спасение не само това наше занятие да дойде в презрение, но и храмът на великата богина Артемида да се не смята за нищо и да загине величието на същата, която цяла Асия и Вселената почита. Като чуха това, изпълниха се с ярост, закрещаха и казваха, велика Артемида Ефеска. И цял град се разбунтува и като грабнаха Гая и Аристарха, македонци, Павлови спътници, единодушно се втурнаха в зрелище. И когато Павел искаше да влезе между народа, учениците го не пуснаха. Също и някой от асийските началници, понеже му бяха приятели, проводиха до него да го молят да се не показва на зрелището. И тъй едни крещяха едно, други друго, защото в събранието имаше безредие и повечето не знаеха за какво се бяха събрали. Но по предложение на юдеите бе извикан измежду народа Александър. Като даде знак с ръка, Александър искаше да каже защитна реч пред народа. Но когато узнаха, че е юдеи, всички завикаха с един глас и кряскаха около 2 часа, велика е Артемида Ефеска. А градският писар, като усмири народа, каза, мъже ефеси, кой
човек не знае, че град Ефес е служител на великата богина Артемида и нападналият от Зевса нейн идол. Проче, щом това е неоспоримо, вие трябва да бъдете мирни и да не вършите нищо неумислено. А вие сте довели тия мъже, които нито храма Артемидов са обрали, нито богината са ви хулят. А пък Димитър и художниците, които са с него, имат да се оплакват против някого, то има съдебни събрания. Има и проконсули. Нека се тъжат един против други. Ако пък за друго нещо предидирате, то ще бъде решено в законното събрание, защото има опасност да бъде обвинени в бунт и поради днешната случка, понеже няма никаква причина, с която да можем да оправдаем това сборище. Като каза това, разпусна събранието. Така, виждаме, че където нещата върват добре, където много хора се обръщат и славят Бога, и се покаяват, и горят магиосническите си книги, веднага има реакция. Това трябва да го запомниме и да сме готови, когато благовестваме и когато стане някакво чудо и церени, че непременно ще има реакция. Дявола ще подбуди хората. Ние мислим, че така, значи дявола е някакво влияние, но и дявола е гасеница, както проповядват някои пастири, дявола е черве, дявола е балка. Дявола, ако искаме да знаем какво е, да прочетем книгата на Йоб, там ще видим какво прави дявола, какво може да направи. И ние много често обвиняваме Бога за дела, които ги върши дявола. Много работи, които стават по света, ние си мислим, ето дяволът запали и изгори там кабините, овцете на Йоб. Така мислеше Йоб. И правен Йоб си мисли, че Бог го наказва. И ние често, когато страдаме или боледуваме, си викаме, ето Бог ни наказва. Бог ни отвърлил, Бог ни бие, Бог ни наказва и така нататък. А не знаем, че сме дали повод и сме попаднали в капана на дявола. И той ни мачка, и той ни бие, и ние викаме дявол. И ето той тук се опита също да направи нещо. Димитър, който се занимава с производство на богове, това са били такива малки статуи на Артемида и неговите колеги за нея, надигнаха на тройка града и искаха да убият апостол Павел. Но знаем, ето Господ се погледи, дори от високо поставените хора, някои го предупредиха да не излизат, да не отиват там. Да. И Господ даде мир и спокойствие. Тук искам да обърна внимание на нещата, които минали път четахме, защото не говорихме за тях. Много хора се опитват, нали, да гонат духове, да гонат бесове и да късват. Ние сме свидетели с такива хора, полагат ръце за изцеляване на болни, без да имат тая власт. За съжаление, преди два дена, казвам го, защото да ви чуе и Белев, Благовест Белев, по неговата телевизия казва, всички християни имате право да полагате ръце за изцеляване на болни. Ама всички, ти си измисли кръвта на Исуса, дявол е задължен да те напусне, да напусне, полагай ръце и на себе си и така нататък. Бог да му прости, защото не знае какво прави. Знаете колко народ е пострадал от такова полагане на ръце на болни хора? Не може да полагаме ръце на всеки болен, на всеки обладан, защото тия
демони, които са в обладание, може да ги ударят, както синовете на Скева. Исус зная и Павел познава. А вие кои сте? И като скочи върху тях, разяри се и така изпокъса дрехите им на рани и те окървавени и засрамени избягаха от тая къща. Имаше един, чувал ли сте, аз съм показвал, не знам жив ли е от Шумен, трябва да му се обада някой да има имам телефона, Иван Томасян, който беше обладан също като гадариница. Жена му казва, че е бягал там по лозята, около Шумен, връщал се е цели изпокъсан и във рани краката, ръцете. И тогава се събрали пастирите в Шумен, това ми го казва ние бехме с брат Томи Караколев в Шумен. Един от пастирите казва, събрахме се около Иван, служихме му средата там пред Абона, заградихме му всички и пошлахме. Сатана, болесни душе, напусти Иван. И викаме срещу него, крещиме, викаме. По едно време той се обажда духа, се обажда от Иван и казва, спокойно, ще излезна. И те слава на Бога, ще излезна, ама ще влезна във вас. И вика, брат Петър, ние млъкнахме. А защо бе, брат? А защо млъкнахме? А страх ли е? Ами ако влезе в нас? И как ще влезе във вас, бе? Вие сте пастири. Ама може и да влезе. Може и да влезе. Защо? Защото има грях. Той не може да влезе там, където няма грях. Там не може да влезе. И затова тия хора не полагате ръце. Апостол Павел пише до Тимотей. Не полагай прибързано ръце и не ставай съучастник в чужди грехове. Разбирате ли кой е това? Полагаш ръце, дойде някой болен, тук грешник, ти полагаш ръце върху него и се молиш и цари го Господи, и цари го, помилвай го. И тогава неговите грехове се лепат върху тебе. Защо? Защото той не се е изповядал. Той трябва да си каже смъртните грехове и тогава полага ръце върху. И ние сме свидетели и какво става? Когато крият греховете си, духовете не излизат. Защо? Защото имат власт. Човека, който е извършил грех, се намира в положение на бунт против Бог. Бог е казал не убива, той е убил. Не прелюбодейство, той е прелюбодейство. Той е в положение на бунт против Бог. И се намира в положение на бунт и той е във война с Бог. И ти искаш да го развърши и освободиш. И послушаш тия пастири, казват, ти си сатана, си червей, ти си гасеница, ти си мухари, какво беше там. Красия Рачков се е молил, гонил и баща му даде и сплака на коли на ливада, моля ти се брат Петър, клекна лева. Спалнята във пъгала, гледа в една точка, ни говори, ни яде, ни пие нещо стана с сина. Моля ви се, молете се, защо? Защото ето, прави неща, които и сега аз го слушам Белев, всички християни може да полагате ръце за изцеление на болни. Не всички, но оние, които е дадено. Ама защо аз полагам? Защото Господ ми каза, полага ръце за изцеление на болни. И аз се противех и не полагах. И казвах, няма да полагам, има си пастири, има си свещеници, това не е моя работа. Аз ще ходя на църква, ще се моля, но ръка няма да полага. Втори път полага ръце за изцеление на болни. Трети път, помириши ти ръката, помириши ти ръката, мирише вина, аромат някакъв. Кой е помазал ръката? И тогава аз съм го казал, писал съм го това, долно камарци, леля ми, имаше кокошки и в целото село тя ми каза, че върлува чума по кокошки. И всички кокошки, пилци на село умират. Аз вземах едно пиле,
Сложих го там на площадката, помолих се за него и казах: Господи, полагам ръцете, и казах, ако ти ми говориш да полагам ръце на болни, сега те моля това пиле да го изцелиш, всички кокошки на нея ми да измрат, но то да остане живо. И го отделих го и го сложих там в хамбара и казах на леля ми, а това пиле тук да седи, като дойда, искам да го видя живо и здраво. И всички кокошки на селото избреха, на леля ми избреха, пилци кокошки, това пиле остана живо и живеят, не знам, 10 години или по-дълго, една бяла кокошка стана. И тогава аз се отдръстих да отида да положа ръка на Янко, на Вирчев, на Янко Вирчев, който страдаше от язва или нещо, стомашни проблеми. Янко се оправи, започнах да полагаме ръце. Не го правете така, защото ще пострадам. Ние сме свидетели на такива хора. Панчо, го знаете, нашия Панчо, идва брат Никола и Русица. И Русица му казва, Господ ми казва, Панчо, че ти трябва да гориш духове и да полагаш за тези и серена болна. И Панчо ни слуша, нека да каже какво се е случило. Полага там ръце и като го подгонят духовете и после вика, не мога да се оправя. Не мога да се оправя, нападнаха ме нечисти и зли. Сега, понеже той ми се обади и вика, поздрави братите и сестрите. Имало и видение, че аз първо е попитал, Господи, да се върна ли в събрането там при брат Петър? И видял една стена, гръбанна стена, която гори в огън. И това е видял и казва, трябва да мина през огън, за да отида при вас. Пак се е молил и тогава ми е видял, че съм ударил един шамар, ма така съм го ударил, че съм го завъртял. Толкова е бил силен. Вика, толкова беше удар, че един ми удари, вика, какво каза там нещо. Все едно, че ме удари динозавър, вика. Не ти си ме удари, съм го завъртял там, но благодаря на Бога, че от този шамар, дето ми удари, аз се отърсих от много работа. От какво се отърсил, не знам. Нали, дай Боже да се отърсим. Но той изповяда и каза, повярвах на тази жена, почнах да полагам ръце и ще я да закъсам, нападнаха ме. Затова внимавайте, молете се да положа ли ръце, да помажа ли, не може да помазвате. Нали, когато аз помазах първата жена, казвал съм ви го, това е Цветанка от Герман, Цветанка Харизанова. Аз сънувах сън, че Господ ми казва, но аз съм облечен като свещеник, като свещениците, когато служат в църквата. И ми казва, иди, помажи тая жена, защото умира, за да я изцеля. И аз минавам пред София, там некъде към Халите, и срещам две сестри. Едната е Валя, другата е Кърчето, те смеят. Срещу мен идват и се смеят. И аз ги питам, защо се смеете? И Валя казва, ми питаме, вика, къде мога да намеря брат Петър Велев? И аз си казвам, его иде срещу тебе по тротоара. И ние се смеем за това, че ти, тя те търси, а ти, Бог те праща. И викам, има проблем. Нека проблем и този проблем ще бъде решен. Аз знам какъв е проблема. Те ще ме заведат при болна жена, която умира. Те ме заведаха в Герман, изписана е жената, казали са на мъжа и на роднините, болна от рак, на стомаха, с ръцейки, по вътрешните органи. Умира. Не може да стане от леглото на памперци. И ние се помолихме и това е първият човек, който помаза. Викам, дайте малко Оливия. Помолихме се на маслото, помазаха и Кънчето казва, цялата стая се изпълни с някаква виолетова светлина. И Цветанка, както лежеше,
казва, трябва да стана. Обаче майка ми казва, не можеш да станеш. Дръпни се малко, ще мога. Стана, излезе и отиде до туалетната. И майка ми се опули срещу мен и вика, тя не можеш да върне. Сега може. Бог е и цели. И стана, и всичко изчезна. 5 години беше здрава. Обиколи църквите на Бачукино, на другите, където иска там и започна да ходи на... На Зъбчето беше тогава, сега не знам как е, но в Подуете. Но след 5 години измениха диагнозата, че никога не е била болна от рак, а на всички болнични, на всички епикризи, не е записано карцином, ако някой знае какво значи карцином, рак. И те се съгласиха с тая лъжа и рака се върна. Но като се върна рака, не ми викат мене, а извикаха един брат, пророк от Божия църква, от, къде беше? От Казанлък. От Казанлък. И той се помоля и казал, не те боли, болите, ама то не те боли, защото вижда, вика, едно врабче, което отвънкате към лепо коремна толба. И една група, между които, не знам, мисля, че беше и Ценката, отиват там при нея, утешават, нали, че Господ един път, то ме е изцелил, няма опасно да се върне болестта. Така ли? Искам да чуя, вие така ли мислите? Че щом един човек е бил изцелен, край вече болестта не се връща. Какво казва Исус? Излизат бесовете от човека, отидат безводни и пусти места и никъде не намират покой и се връщат. И ако намерят къщата празна, довеждат още 7 ползли от тях и състоянието от този човек става по-лошо от преди. И така, не бой се, не бой се, не бой се. И това е интересното, че веднага след негово изцеление ми извикаха в Държавна сигурност майор Никол, ме посрещна с думите. А бе, ти да не си владика, бе, на тебе кой ти е дал право да ми росваш, бе? Кой ти е дал право да ми росваш? Бог ми даде право. Как така Бог ти е дал право? Еми така, Господ ми говори на цели, каза помажия. Помажи Четанка и Четанка е здрава. Тия дето имат право, нали, са я помазвали няколко пъти, па не е отървял. И започнаха война срещу мене, Петър Велев, не го позволявате да ви полага ръце, да ви помазва. И си изнесоха специални проповеди по църквите, по евангелските църкви. Ако е необходимо, духовният съвет, цитирам и думите на един председател на 50-тия съюз, духовният съвет ще избере човек с подходящ характер, с, нали, одобрен от Бога. И духовният съвет ще положи ръце върху него и ще го въведе в това служение. Да полага ръце и да помазва болни. Обаче един конгрешански пастир, Кирил Йоков се казваше, ме срещна пред Света неделя на площадата. Брат Петра, искам да поговоря с теб. На колко години? Тогава бех на 50 години. Значи това е било преди 40 години. Нашите, значи конгрешаните, и те са събирали там и са решили Петър Велев да не го викате, да не полагат ръце, да не полага ръце, да не ви помазва. На колко години си? На 50. Първите християни, когато някой християнин е бил воден във видение, откровение от Святия Дух, навърши 50 години, е бил обяван за старейшина. А старейшина значи епископ. А апостола казва, болния да повика църковните епископи, да повика старейшина.
и ти си стареше. И аз ти казвам, нали, аз съм пастир в Конгрешанската, помазвай хората, полагай ръце, когато прецениш и с никой не се съобразявай. Никой не се съобразявай. Но, когато Господ ти каже, то става, то се подрежда, то се нареждат нещата, ето хората си. И затова тази жена Валя, когато нейната дъщеря, тя се ожени в Америка, и когато нейната дъщеря се разболява от рак, изпраща мъжа си на Боли на Ливада, дойде на нашето събрание и след със службата каза, брат Петре, дъщеря ми е болна от рак, аз дойдох да те заведа в Америка, да дойдеш в кой град беше, както идея. И аз му казах, Антоне, нека твоята дъщеря да се покая, ако извършила смъртни грехове, да ги изповяда на майка си или на свещеник или на някой път. И ми се обади по телефона да се помолиме, а тогава беше изцелена тази от Сан-Франциско с Петия Прешлен. Тая жена от Петия Прешлен ми се обади по телефона. Вика, брат Петре, паднах и си чупих Петия Прешлен. Мъжа ми ме носи на ръце. Моля ти се, моли се за мене. Моли се за мен. И аз се моля по телефона. Господи, какво е за тебе един Прешлен? Ти възкреси Лазар, моля ти се, изцели я тая жена. И след няколко месеца тя дойде тук в Люлин и покани и с ним чуем, ходихме на Господа. По телефона, Бог е в Америка, Бог е... И му казвам, Антоне, ели по скайпа, ели по телефона. Но трябва да го кажа, без да обвинявам, но трябва да кажем истина. Той отива при Виктор Личев, Виктор Личев му каза, нали, го съветва да намери Илия Миланов и да го закара в Америка. И той го закара в Америка. Илия Миланов се моли, моли се за дъщеря му, моли се и за Антон и навери ми звали. Това е, ще си чуе, нали, аз не обвинявам сега Илия Миланов, че той е виновен. Аз съм се молил за Боли и те не са оздравяли. Нали? Искам да ви разберете добре, но не си правете изводи. И се обажда на Валя сина й и казва, брат Петре, ти защо не дойде? Викам, аз не съм убеден, че трябва да дойда. Аз съм убеден, че ако се молиме по телефона и ако се молиме по скайпа с теб, Господ ще ти цари. Ако ти си се покаял, ако не си се покаял, да дойде който и ще да е лева да стане. Знаеш ли какво стана? Какво? Дойде брат Илия. Моли си за дъщеря ми, за сестра ми. И сестра ми си отиде. Поседе известно време у нас, помоли си и за баща ми, и баща ми си за ми. Това е истина. Сега, не искам да ме разберете, че е ги уморил Илия Миланов. Но, не разчитайте на човека, не го издигайте в идол, а се покайте, ако Антон е грешил и неговата дъщеря е болна, или самата тя е грешница, не е Илия Миланов, не кой ще е да е, не е Пранхам, не кой ще е да е, няма да стане. Кога ще стане и царевен? Когато човека, ето той ще ви каже, Димчо е свидетел. Когато тая там министерство на земеделието. Това прави ли? Прави. А това ви да, прави. Помолихме се една молитвичка. Ти си свидетел. Господи, моля ти се, изгори го тоя рак, тоя демон на рака да напусне белия дроб, да изчезне и тази жена да бъде здрава. И се обаждат елани на гости. Отиваме майка ни, майка и
коша да ни целува, слуди и търпедо. Отива да я на скене, рака го нема. Викът не може да бъде. Втори път, трети път, отива в една турска болница да ги правят, да не ви тия тук да я лъжат. Турците викат, нема никакъв рак, бе, къде е стърнал към рак. Изчезна рака. Защо изчезна? Ма, защото си къда греховете и се покая. Това е причината. Не е Илия Миланов, не е Петър Велев. Покайте се. Но не бързайте да полагате ръце за изцеление на такива болни. Ще ви ударат бесовете и после ще мрънкате и се чудите защо не е оздравява. Защото виждаме, че някои, особено младите и сега, това като го чувам, викам, Белев, Белев, какво учиш тия младежи сега по телевизията? Всички вие, мъже, жени, които сте благословени и кръстени, може да полагате ръце и изцеление на болни. Ще пострадате. Ето ги синовете на Скева. За това са дадени тук тия примери, за да внимавам. И така, пак ви казвам, внимавайте, а ако пък искате да се молите и да полагате ръце и да помазвате, молете се Бог да ви, Господи, да го правя ли? Да го правя ли? Защото ако ти си в изправност, ако ти си в изправност, прави го. И още нещо искам да ви кажа, което, нали, каза, вчера съм си замислил. Помислете за изцеленията, които станаха с ръцете на апостолите. Исус как ги изцеляваше и какво правеше Исус? Какво каза на тоя, дето го докараха неговите приятели през покрива? Опа! Живи си! Синко! Прощават ти се грехове. Вземи си постелката и иди отвън. Викаха ли Исус, викаше ли, крещеше ли? Много време ли се моли? Апостол Петър, да, Иван. На тоя, който просеше пред град. Злато и сребро нямам, но това, което имам, това ти давам. В името на Исус, стари и ходи. Викаха ли двамата апостоли? Викаха ли, крещяха ли? Трескаха ли, защото една си здрава Канада ми се важда сега по църквите там. Ритът, тропът с крака, удърт с юруци по столовете, вика вътре е страшна работа. И по този начин мислят да, нали, да предизвикат Божието помазание. Какво стана в дома на този стоп? Хвана детето за ръката, тали и то стана. Какво направи апостол Петър с сърна, Савито? Савито, е, помоли се. Съди всички вън, поведи, че при трупа на сърна, помоли се, стана и каза, Давидо, стани. И тя стана. И кали, крещали, какво прави. Така че, когато Господ ще направи нещо, Той го прави. Нема нужда и ние сега настояваме, вики, дай да се молиме. Верно, аз съм уверен и в това също, че ако една група, ама така, сериозна група, не само да събира вина, защото, извинявайте, така събират се на сенощни дения, но аз се молих, не знам, но Господ казва, че не ги одобрява тия сенощни дения, защото не са сенощни дения. Те не са в дения. Те са ядени, пиени, разправи цели нощи, на лап момент и вика, ние бехме на сенощно дения. Знаете ли какво значи всенощно бдение? Заставаш ли часа 12 на колене и ставаш от 6. Ставаш от молитва, това е бдение. А не на лав, на обед и на яден и на пин. Това е всенощно. От такова всенощно бдение, което ви казвам, ако сме на колене цяла нощ, вярвам, че може Господ да отговори на молитва. И така, примерите, ако ги огледаме в Библията, ще видим, че
не става така, както се опитваме, нали, опитват, нали, братята, някакви братя, нали, да гонат дявола, да го наричат гасеница, черви, балха и така нататък. Трябва да бъдем наясно, че имаме един много поварен и виновен враг. И свети Иван Кръстовски казва: от опит познах с какъв жесток, коварен и вероломен враг се намирам в духовна бран, в духовна война. От опит. И ви казвам това, защото някои хора пострадаха и се чудят защо са пострадали. И се чудят, оле-ле, какво да правим. И не ме отървавам. Токато не изповядат и не кажат какво се прави. И не изповядат какво се прави. Добре, ще се молим сега. Но, но, ами това е хубаво, това е добре да знаем, че да. Разнасането за Бог да прости не означава, че ние пращаме храна да ядат. Запомнете го това. Те не ядат, покойниците нямат стомаси, те нямат зъби, душите нямат зъби, нямат хранопроводи, нямат тия, нямат черни дрова и така нататък. Те не ядат, а това се прави за спомен. Нали казват помен за задушните. И ние бехме на едно погребение на едни наши близки, и свещеника им казва, на 40 беше, и тази жената почина дъщеря и взема от дяденто и слага на гроба. И той вика: бе, не слагайте на гроба, бе. Абе, моля ви се, не дейте слага на гроба, бе. Абе, сестро, няма да яде, бе. Не, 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 има насити. Абе, къв насити има, бе? Свещеник е гане, слагай на гроба яденето. Това е за спомен, да си спомним и за покойниците. Както Исус казва, това правете за мой спомен. Както си спомним за Исус, така да си спомним и за дядото, за бащата, за майката, която за това се прави. Не да се носи, на, нали, както Веско казва, му е носил яден там на гроба. Но те не ядат. Свети Василий Велики го казва, няма зъби, няма стомак. Те не ядат, но се прави за спомен. Да го знаете, защото хората си идват, слушат и си отиват и си правят какво си знаят, както си знаят. И така, също искам, поне станаха тия думи, заговорихме по тия въпроси. Маса хора, има едно китайско погребение, в което е станало модерно в България. Това китайско погребение, след погребението, сутринта в тъмно, преди изгрев слънце, отиват с една бутилка вино, слагат бутилката на гроба и чакат да изгрее слънцето. И преди да изгрее слънцето, покойника се явявал в бутилката с вино. И това са го научили и долу камарци, и там слагат бутилката и чакат да се яви обрето. И той ли ще се яви? И той вътре в бутилката ли? Душата на... Това са окултни практики, от които се натоварвате и бесовете почват да ви мъчат и после идвате тук един път, два път, пет, десет пъти и не го изповядвате това. И ако некой го е правил от нас тук да го изповяда. Да го изповяда, защото тия духове ще ви преследват. И тия духове после ги предадете на децата си и така нататък. И го говорете на децата си. И децата ви да говорят на децата ви, не го правете това. Това си е жив спиритизъм. Това си е жив. Прелива се за Бог да го прости. Нали? Прелива се Бог да го прости. Да. Нали? Нека да се помолим сега за всички, Господ, да ни опази от тия окултисти и окултни практики. Господи, молим ти сега да ни помилваш
Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, моля ти се за изцелението на Ели. Ти знаеш, изцели стомаха и Господи. Милост за Ели Боже, смили се над нея. Милост Господи, смили се над Криси Господи. Смили се над Христина и над Розалия. Не знаем и там трябва да поговорим с тях, дали не се е занимавала Розалия или някой от тях с окултизъм и са забравили. Помилвай Христина и освободи от това демон. Смили се над Криси и смили се и над Розалия. Молиме те, Господи, за Галина, за дъщеря и Анастасия и за Николай. Николай. Помилвай това семейство, това мило семейство, Господи. Благодарим ти, че нейния съпруг Николай не се е съгласил, когато беше времена Галина да махне детето. Сега това детенце е живо и здраво, хубаво детенце. Благодарим ти, че го опази. Сега ги изцели и ги помилвай. Господи, сестра Гинка има проблеми с краката, изцели краката й. Помилвай я, Господи, освободи от болките в краката. Смили се за нея, Господи, мило сега и за Бойка. Господи, освободи я от този демон, ако отново се появява по някакъв начин и се опитва да контактува с нея, смамри го и пропади го от живота й. И прости, че тя се е подлъгала да я лъже, че това е майка й. Господи, и ако други хора, и също и тази сестра, която изповядва Евдокия, че като деца, баба или кой са викали духове, прости и освободи ги и очисти ги от атаките на лукавите сили. Молим те, помилвай ни и опази ни от тия бесове. Господи, моля те за нашия народ. Молим те за българския народ, Господи. Колко народ е осквернен от тия окултни практики. Над 1,5 милиона са се осквернили при Ванга. Ходили са там и са се докоснали до тия нечестиви духове и са се осквернили. Тие, които са ходили, помилвай ги и дай дух на покаяние да се отречат, за да бъдат освободени и за да не страда този народ. Помилвай страната ни и народа ни, Господи, помилвай ни. Молим ти сега, мини от глава на глава, душе шати, от сърце на сърце. Молим ти, Господи, молим ти, Исусе, и опази ни, и цели ни, и цели главите ни, и цели очите ни, ушите ни, краката ни, костите ни, ставите ни. Господи, помилвай ни, и сини Давидов, слава да бъде на името ти, алилуя. Господи, моля те, Боже, смили се над народа ни. Той е наш народ, се заблуждава, призовава Петър Дънов, призовават и сега Ванга и продължават да й четат и книгите и да я рекламират. И той демон се върти из България и ще докара проклятие, както някога Еровоам докара проклятие на цял Израел, като закваси Израел с тия бесове, Ашери и Вали. Господи, ето ги ашерите и валите на България, Ванга, Петър Дънов, Ванга, окултисти, баячки, гледачки, магиосници. Господи, опази страната ни, опази България, Господи, дай просвета на този народ. Милост, Господи, за големи и за малки, милост, Господи, просвета на президент, на министри, на министър-председател да са наясно с тия бесове. Моля ти да опази страната ни и народа ни. Опази България от катастрофално земетресение. Опази България от катастрофални наводнения, бури и торнада. Опази България, Господи, от вътрешни местоособици.
Амин. И опази България от външни врагове. Амин. И от войни. Амин. Слава да бъде името ти. Амин. И молим ти, Господи, за мир в Израел, мир в Украина. Мир, Господи, ти можеш да наложиш мир и да докараш до покаяние всички уния, които желаят войната, които искат злото на Израел и злото на Украина. Докарай ги до покаяние. Слава да бъде името ти. Помилвай ни и благослови ни, Исусе. Сине Давидов, милост за нас, милост за роднините ни, милост за църквите ни, милост за пастирите ни, милост за свещениците ни, милост за управниците ни, милост, Господи, за нашите близки, за нашите приятели. Господи, дай дух на покаяние в България. Хвалят се бомбоните за голямо съживение в България. Молиме те не за голямо топуркане, за голямо пляскане, а за голямо покаяние. Молиме те дух на покаяние да излезеш върху българския народ. Народа да се покая за окултизма си, за ашерите си, за идолите си. Моля те, Господи, смили се над България. Слава да бъде името ти. Молим ти за всички наши сънародници, които са пръснати по лицето на целия свят, които ни слушат и които и не ни слушат. Пази ги, помагай им там в чужбина. Те са странници в чужди страни. Милост, Господи, за Гергана, милост, Господи, за Краси и във Виена, милост за всички други наши брати и сестри по чужбина. Пази с тях и пази ги и помагай им, Господи. Молиме те за тежко болната, Господи, наша сестра Мария в Русе и цели черния дроб. И цели сумарите образования. И цели червата. И цели сумарите образования. Основание да чуем добри вести. Молим те, Господи, за Силвия и целия и помилвай я, Господи. Ето тя се кае за греховете си, изповяда греховете си пред мене. А ти си верен, ти каза, ако изповядат греховете си, ти си верен да ни простиш греховете и да ни очистиш от всяка неправда. Моля те, Господи, Силвия, изповяда греховете си пред мене и аз те моля, да им простиш греховете и да им очистиш от всяка неправда и да им цариш тялото ви. Доброто образование да изчезнат. В името на Исус. В името на Исус да бъде изцерена. Слава да бъде на името ти. Милост, Господи, за това момче Даниил с чупените прещани. Моля те, Господи, с този пухнат прещан и чупен прещан. Господи, да зарасне, аз съм свидетел как зараснаха костите на гълъба. Господи, така да зараснат и прещаните му. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Боже, Сине Давидов, помилвай и благослови Веско и съвършено го очисти от всяко окултно нападение. Молиме те, Боже, моля те за Петя, Господи, привлечи това войче към себе си. Говори и на сън в пошто видение, срещи я, Господи, с вярващи хора. Говори чрез обстоятелствата, да повярва, да се обърне към теб, за да бъде развързана, освободена и изцелена. Слава да бъде името ти. Милост, Господи, за твоя народ. Милост, Господи, за нашите братя в Германия. Моля ти, тие, които им правят магии, да бъдат магиите им нищожни, да бъдат унищожени клетките и заклинанията им, Господи. Моля те, опази ги от клетките, от заклинанията и от магиите, от мъртвите, които се опитват да ги заливат. Защити ги, Господи, защити от това мало семейство и майката на сестрата. Защити, опази ги. Защити целия род, Господи, на нашия брат там. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Милост, Господи, за твой народ. Молим ти за
за Владимир и за Кирил. Молим и те, Господи, развържи Владимир и освободи го, ако той се е занимавал нещо с окултизъм, ако майка му се е занимавала, ако баща му е забравил в миналото, макар че сега са християни, да ги изповядат, да ги оставят. Господи, ако има книги в нас, които те оскърбяват, предмети, идоли, които те оскърбяват, открини ги, амин, да ги свързем и да очистим домовете си, Господи, слава да бъде името ти. Благодарим ти, славим ти, величаваме ти, Свята Тройце, и сега всички заедно, да ти се помолим, да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим, и като се молим да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници. И ни навежда и безкушение, но и прави нас от лукавия, защото Твое е царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е знало, който заради нашите човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Святия и Дева Мария и стана човек и бе раснал за нас при Понтия Пилата и стана и бе погребан и възкръсна в третия ден заради станата и за възнесе на небесата и седи от място на Отца и паче дали се слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Дух Святия Господа живо вярващия, който от Отца изхожда и комуто се покланяме и прославяме изцеление да се помолим. Как ходите? За Иланта, за освобождение и Господа е срещна, да води и изцеление. Господи, молим те и за Иланта, за освобождение и изцеление. И цели майката, брат Веско, и изцелини и нас, разпростини за своя мир. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. В град София. Амин. В България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.